не знам този човек кога спи. Аз не знам кога спи. Аз съм получавал имейли от него в 2 часа през нощта. Титаническа работа. Това е чудовищно усилие. От негова страна първо, защото той го създава този екип. Непосилна е тази задача и въпреки това той се фърля в нея. Въпреки това напусна комфорта на президентската администрация, за да се впусне в тази битка, която е, пак ви казвам, аз съм в нея, виждам за какво става въпрос. Аз съм на 41 години, едва издържам, защото това е страшно много работа. Той как издържа, не ми е ясно. А сложното, както се казва, тепърва предстои. Сещам във въздуха, че хората са с нас. Аз ще се впусна в тая битка, както всички останали мои колеги, водачи, на листи, които ще се сблъскат със същото. Никакви структури, никакви хора. За 2 месеца създаден екип. Това е работа ден и нощ. Основно на президента. Необходим ли е според вас лидерски дебат? Необходимо е хората да чуят президента. За дебат не знам дали е необходим, защото какво ще спорят Борисов и Радев? Трябва ли да видим заедно един до друг Борисов, Радев, представители на ППДБ, Асен Василев или Мирчев? Мисля, че ще се получи една безинтересна говорилня. По-скоро би бил интересен дебат на определени водачи. Аз така мисля. Ако трябва да обобщите в рамките на минута целта на прогресивна България в момента, как ще звучи тя? Да повиши благосъстоянието на хората, спирайки огромния теч на пари и на корупция. И 2, да спомогне на бизнеса да създава богатство, а не да гледа как държавата да преразпределя създадено от други богатство.